Рек, ето, пишеш вече да кажеш. Неплатено съобщение. Избавление. Първо ниво. Драги сънародници, особено сънароднички. Очень съм възмутен да казвам каквото нямам за казване, след като случайно ни спряха социалните болести. Извинете помощи поради невъзможността да ни намерят работа по специалността. Се налага дори ние да поработим нещо хубаво, само ако е за без пари. Затова богати са народнички и още по-богати са народници. Ви каним най-тържествено, тук имаме малко време за реклами, но поради липса на батерии ще ги съкратим до минимум. Така, елате ни на гости, но за малко. Ако няма къде да празнувате рождения си ден, ако случайно имате имен ден, къде да празнувате? Освен при нас. Елате ни на гости да празнувате своите празници, ако имате. Ако нямате, някой познат случайно има. Заповядайте в квартала на обраните, в махалата Ау, на Аладин махалата, само срещу 10 лева с препиване. Пийте ром, където да го видите, разбираш ли? Това е нашия музикални инструменти, които ще се ползват за настройване на чакрите и на другите енергийни центрове. Ако някой не ме разбира, моля да си прочете домашните от последните 13 000 години. Понеже мислите, че съм пияни луд, мога да ви информирам, че съм гениалния луд. Понеже не пия, но ям каквото има, затова решихме да ви се представим малко на света преди да дойде неговия край. Разбирате, той ще бъде много далеч, как да кажа близо, ако не ме слушате какво ви казвам и говоря. Всичко е съгласувано с държавния стандарт, да не кажа държавна сигурност. Как е бета, мабе, гета, мосата, са, СРУ, МРУ, така че даже и с извънземните служби. Виждате огъня как гори в нашите сърца. Затова трябваше да бъда малко нелюбезен и да наруша вашия спокоен мир и хармония от семинара Луис Брейли. Тук се раздават наградите граби, врабец на градината, крадец на годината, пълна глутница и мазелка, седни беден стани адвокат. И други предавания по вашия избор личен, с който да ускорите вашето емоционална и чувство за хумор, сетиво, което сте го забравили близките 13 години. I'm sorry, че имате телевизия и дори даже я гледате, но понеже ние нямаме 10 лева за декодър, решихме да си направим наша. Те всички са наши, ама тази е най-безличната телевизия, най-негледаната в космоса. Пълен провал. За който дистанционното поне не е провал. Раздават се наградите Оракул. Както казахме, граби на задушните и на други хубави неща. Ромите знаят защо. Тържествено изпращане на нашата и на чужди нови градини, гадини и години. Извинете, че съм неграмотен, смятам и такъв да си остана. Гледане на GSM, телевизор и други неща, които му ги дал дядо му Коледа, понеже не работят. Ами те върват с декодер, бе, и с ток, ама на ромите много често изпират тока, понеже не им трябва. А защо му го плащат, когато не му трябва, му казвам. Еми, понеже са 3 в 1. Плаща за един циган и не излизат 3 и гласуват за още 6.
I'm sorry. Век е действителност. Това бяха минутите за реклама. Съжалявам, че трябва да прекъснете за малко необичайното си занятие, да не мислите и да се тревожите за нещо друго. Пазете ни! Дойдохме! За пръв път България и за 13-ти път на Земята. Последната извънземна телевизия. Пътуване към себе си ела при някой друг, освен себе си. Съжалявам, че не ме разбраха. Хората, които не искат да повярват, че дори и те са хора. Извинете, така имаме външен кръг, вътрешен, като всяка нормална масонска, иска да кажа, младежки съюз. Без... Извинете, тази думичка е нова за мен. Без консумация. Понеже след толкова университети и училища, които ви се наложи да учите, все пак накрая не знаете как да си напалите огън сами след гората, където няма улична лампа. I'm sorry, запалките свършиха. Започваме! Гладни герои са! И главният спонсор на предаването Парис Хилтън! Моля, ръкопляскания! Каква извънземна телевизия е без най-голямата извънземна хубавица на земята Парис Хилтън? С нейния ординатор, да не кажа арт-координатор, шотландския вдовец. Това нищо не ви говори, докато не го видите. Но като го видите, ще си спомните за Мигел Щерпак. Как иска да ви отвори съзнанието с някой водка по хлопак. Коце кариера! Чакай, той си остави за малко запалката в мен. За реклама, нали? Вика, поне за 13 минути, над 13 000, вика, евро ли там, аз за парите не знам да ги броя, не знам и какво означава това. Рекламираме късна само за 13 минути за последната нова извънземна телевизия на Парис Хилтън. Понеже 13 минути изтекоха, може би едва ли не, няма да се спираме подобно на него. Извинете, салфетките свършиха, някой ги взел да си върши някаква работа за тях. Почваме Дебелито Хил. Моля, дайте снимка на Дебелито Хил, да се знае, че всичко е документирано. Чарли! Той снима в момента, но може да му видите инструмента. Хюго Грант, Мел Гибсън, Марлоу. Поснимай поза да се знае, че е Марлоу. И трезвия Джо, Бирария, помогни на Мария. Тото Кратуньо, Пипъл Гъл, заедно с всички останали. Добре дошли на нашия семинар Клуб М13 само за жени. Винаги сте желали да ви обслужват само образовани мъже. Затова ви каним в най-новото предаване само за жени. Ще се говори трезво и лично
искрено и безлично, на кафе с хала, здравни и други сексуални смущения, по време, когато не му дреме. Ще се пие изборна вода, изворна, която дори става и за миене. Белите все търсят работа, а ние като по-прости търсим само пари. I'm sorry, защото трябваше и ние накрая да ви научим на нещо. Вие на толкова хубави неща сте ни научили. Накрая ние решихме да ви отвърнеме, нали, като един футболен тим, нали, който играе в черен екип. Но защо белите винаги побеждават? Той не им се сърди, те са си бели. Нека си побеждават, разбираш ли? Важно да си научат урока. Ама кой да им го казва, освен от тези от другия отбор, който знае отговора? Може би, но понеже нямаха ромите радиотелевизионно предушашаване, зато се наложи ние от извънземната комисия от СЕМ да ви наложи малко запор да видите как не се прави телевизия. Все пак ние сме пълен провал, както казахме, за който не ни е гледал поне 13 минути. Ще се правят семинари на Луис Брей. Важно е да не ви спре тока, все пак това е Рома ТВ-то, безличната телевизия. Поради откриването на ловния сезон и поради спирането на социалните и сексуалните ни помощи, Рома ТВ-то обявява, започваме продаванията си. Очаквайте ни на живо, скоро, винаги когато изпратим тържествено залеза на слънцето и посрещнем още по-тържествено изгрева на луната. Да дойде време да запалим огъня в сърцата. I'm sorry. Телефон за реклами, които моля да не са измами, ГМО, чалга или друга, да не споменавам поради доброто ми възпитание, съставка. Моля да се въздържат от участие в надпреварата. Янки Зефир. Наградата ще се обяви накрая на този, който не я е познал. Благодаря за внимание.